Окей, бандичка, точно преди един месец си мислех как не мога да избягам 10 мили. И точно в този момент, когато си го помислих, че не мога да избягам 10 мили, предизвиках себе си да направя първите си 100 мили, като до сега съм изминал 53 мили бягане. Какво ще стане просто ако не спреш? Нека да го обясня. Когато тялото ти казва, че не можеш повече, то реално тялото ти не може на 30% да продължи нататък. А ако не спреш, тогава става интересно, защото цялата тази трудност отхвърля дискомфорта и неможенето. Това голямото неможене. Не мога. Понякога за всички е трудно. Но знаеш ли каква е истината? Че ако не спреш, не подлежиш на спиране. Така че помисли на това. Това е много яко и все така си го припомням, дори като излезам да бягам, някой път забравям, че бягам, защото започвам да си мисля най-различни неща. Кажи ми долу в коментарите ти какво мислиш.